започват минутите за анализи и коментари в Уикенд с Мия Сантова. За какво ще говорим днес? Идолопоклонничеството е религиозен богословски термин, който означава един от основните грехове в авраамическите религии. Коренът му идва от гръцки език, от думите изображение, видение, идея, комир. В християнството е определено като почитане, преклонение и служене на образ, идея или обект в противовес на почитането и служенето на върховно божество. Тези образи, идеи и обекти са наричани идоли или комири. В съвременния свят палитрата от възможности и образи за преклонение е твърде богата, от музикални идоли до технократи, от спортисти до политици. Смъртта на един от бащите на технологичната революция Стив Джобс ни накара да си зададем въпроса какъв е кумирът на нашето време, прагматик, идеалист, професионалист и мечтател или всичко това взето заедно. За да говорим сега на тази тема, в студиото при мен са педагогът Росица Вакъвчиева и Цветелина Танасов, най-известният български почитател и имитатор на Елвис Пресли. Добре утро и добре дошли. Добро утро. Първият ми въпрос към вас е в времето, в което живеем, в момента, което категорично и безспорно е така на морален упадък, може да се каже. Да. Повече ли имаме нужда от образи, на които да подражаваме и да се, как да кажа, да следваме като идеал или обратното? Да, аз мисля, че точно в това време, когато ни е трудно, във време на криза, когато са повече проблемите, имаме по-голяма нужда като че ли от идоли, които да ни вдъхновяват, да ни стимулират, да ни карат да вървим напред. Или по-скоро духовно усъвършенстване и малко по-малко материални неща да ни вълнуват, защото това, което го спомена в началото, наистина така в Библията пише да не си правиш други идоли, освен Бога. Нали, в случая ние сме християни, за Исус Христос става въпрос и въобще е баща му. Идоли, за мен е най-големия идол в момента, нали, в отрицателно отношение. Интернет има хора, които не излизат от там. Съответно, нали, получаваш положителна и отрицателна информация всеки ден. Материални сме, озлобени, нали, света е такъв в случая, затова трябва някакво духовно израстване и морално, както ти спомена, в момента сме в упадък. Да, но в същото време, ето пак се връщам на това, на причината, поради която избираме тази тема, в същото време хора като Стив Джобс, които са безспорни таланти, тук няма две мнения по въпроса, но това са хора, които създават култ към вещите, култ към имането на пари, за да си позволиш тези вещи, и тези хора се превръщат в герои на нашето време. Да. Всеки иска материални неща, защото другите просто не се споменават. В момента никой не говори за морал, за такива неща, за духовност. Всеки гледа по улиците скъпи коли, скъпи вещи. Наистина хора като него, като Бил Гейтс, постоянно се споменават от списания като Форбс и така нататък, колко са богати, колко хубави неща носи богатството, а когато печелиш, не знаеш какво губиш всъщност. Да, тази тема пък е много дълга. Да. В общи линии стигаме заедно до извода, че преклонението пред златния телец, пред парите изобщо е в дъното на мисленето ни в съвременния свят. В същото време обаче споменавате търсенето на духовност и алтернатива някаква. Хората се опитваме да се измъкнем малко или много от всичко това. Какъв обаче би бил идолът, който трябва да се следва в такъв случай? Значи аз, защото пиша статии събепознание за опознаване на себе си, винаги съветвам читателите си, хората, да се обръщат към себе си, да бъдат себе си. Съветвам ги, че не е нужно да подражават на другите, за да се харесат, за да бъдат харесвани, но въпреки всичко имаме нужда да следваме някой. Значи, аз също имам моите идоли. Аз се занимавам с приложна психология от доста отдавна и пак имам хора, които са ме водили напред, значи като Джон Кехол, Луис Хей, Дипак Чопра. Аз се занимавам с духовното и те са били моите учители, моите идоли, така да се каже. Но не бива да се увличаме така, че да загубим в себе си по пътя. Добре, И в същото време, тя много добре го каза, се обръщат към себе си. Защо някои хора, както примерно Елвис, дали ще е в музикално отношение, или както каза Стив Джобс, са идоли на много хора, защото
те самите налагат правила и мода, а не подражават на някой друг. Разбираш ли? Един човек, който е себе си новатори, и успее да продаде новатори, революционери в своята професия, в своето време, те съответно въвличат и стават идоли на такива хора, които последователи, цели движения, и което е много странно, дори много дълго след смъртта им, те са вече легенди, митове и така нататък остават в историята. Така че е прекрасно да бъде себе си, да развие себе си, по-скоро ти да въвлечеш хора след себе си, отколкото ти да подражаваш на някой. В същото време всеки тръгва подражавайки на някой, защото не е първи. Да, че всъщност така или иначе човек неминуемо подражава някому, ще не ще. Това си е заложено в човек. Някак още малкото дете имитира, нали, започва да следва поведението на майка си, на баща си. Те са за него един идол. Нали. Добре, как се избира обаче този идол? Аз много мислих на тази тема. Вие сте прекрасен пример за това. Как човек избира кумира си? Или обратното, или кумира избира фена? Грубо казано. Според мен са много важни времената, в които живееш, историческите времена. Сега, примерно, аз съм въвлечен към Елвис с моите родители. Той е бил идол за тяхното поколение, защото е бил забраняван, не е можел да бъде слушан. Съответно, тайничко по забави са го слушали, са му се възхищавали. Показаха ми го един ден, започнах да го слушам и аз самия бях привлечен от магията Елвис, защото той е наистина една много харизматична личност. Слушайки го така нататък, постепенно почнах на шега да преспивам с страст Слав Тендър, такива неща, да се опитвам да приличам на него, искайки всички готини мацки в класа да ми викат Елвис. Естествено, никой не ми вика, защото нямах нищо общо. Винаги има дълбоко морални дълбоко морални причини през пубертето. Да. И така стана при мен и най-интересно, че тази любов се запази във времето. Минаха всякакви стилове, всякакви моди, а за мен той се остана. Сега естествено вече ми е до тук от него, обаче пък ми се е превърнал в професия и колко странно е, че хобито ти става професия, започваш дори да се храниш от това нещо и да продължаваш пък да го показваш пред другите поколения и така ставаш като част от играта някакси. Просто съдба. Именно, да, той се мултиплицира малко или много с всеки... Което е по-добре такъв образ, отколкото примерно някакъв изчанчен нацис или без едно разни Мерлин Мейсън и глуви отклонения. Нали? Да, дълбоко по-позитивен. Аз винаги така съм се питала обаче за хора като него, като вас. Значи, дали дават се пак нещо и от себе си? Със сигурност. Защото... аз имам самостоятелен албум, разбира се. Даже моята идея, стартирайки с Елвис, беше просто да ме забележат, защото нали, някак трудно да бъде забележен един трамплин. Да. И по принцип трябваше още първата година да се тръгне към нещо друго. Обаче така и не намирах подходящи автори, с които да работя. Чак дълги години вече направих мои неща и така нататък. Обаче вече наложеното клеймо, пък това е другата страна на медала, че примерно, представяйки ме по едно радио, което пуска само българска музика, с българските ви парчета авторски, продължава да кажа сега едно парче на Елвиса, което е всъщност мое парче, така. Еми да, виж, човек не може да избяга. Елвис Цецото, може би, или на Цецо. Това е хубаво. Добре, към вас като човек, който се занимава и с психология, освен с всичко останало, всеки човек ли е потенциален за палянко? Или има хора индивидуалисти, които не могат да бъдат поклонници на нещо или на някого? Значи, по принцип във всеки е заложено, защото всеки има нужда да следва нещо, да вярва в нещо, да има нещо, което да го вдъхновява, да е стимул за него, да е пример. Но пък има разлика между това, нали, модел за подражание и да сляпо да подражаваш на някого. Иначе тези, които... Но има хора, които са по-податливи на влияния, на, как да кажа, дори на имитация. Даже съм се чудил, извиня, че се намесвам, дали някои хора са... Аз искам да я попитам така, дали хора, които са някакси по-слаби или лабилни, са податливи да водят някои и индивидуалистите по принцип, дали са по-силни характери, които разбира се, те са много по-силни, харизматични, умеят да влияят на хората, да ги увличат след себе си. Това са така наречени водачите.
Да. Но така се замислих, че идолите, нали, в моят случай е музикален идол, но аз също съм фен на отбори футболни, на хората подражат на спортисти. Потенциален фен на много неща. Потенциален фен на много неща и същевременно аз имам 5-6 фена поне, нали, които харесват вече, което е много интерес. Да. Просто то е... Но така се викам, човек поне като е податлив и е свикнал да говори някой, да следва поне да е наистина нещо по-духовно, нещо по-позитивно. Защото, нали, виждаме в историята след какви хора са тръгвали масите, като Хитлер, като такива, които са пак много харизматични, но ги водят в много лошо. Прекъсвам ви само за малко да си вземем въздух и да бъдем полезни на нашите зрители с поредния коментар на Веселин Тенев, с неговите анализи по нашите теми от Съединените щати. Да рекламираш някакъв технологичен продукт дори чрез собствената си смърт може да изглежда героично за мнозина, но всъщност е и малко перверзно. Все пак, като си има предвид, че в САЩ целият живот на повечето хора преминава в търсене на по-голямата печалба, то не е чудно, че шумът около смъртта на Стив Джобс изглежда нормален за предобществото. Безспорен е приноса на този гениален човек. Милиони не могат вече да живеят без апликациите за iPhone, а стотици хиляди други живеят пък благодарение на техните продажби. Печалбата и хуманитарната безкорисност са двете страни на прогреса. Някой инвестира умствената си енергия, мечтите и живота си, а друг конкретни суми, които се надява да възвърне в пъти. Изобретенията носят в себе си едновременно съзидание и унищожение. В древногръцкия мит Дедал, инженера, измисля крилете за хората, но синът му Икар умира чрез тях. В повечето големи открития на нашето време могат да бъдат намерени ролите на благородния доктор Джекил и злодея мизантроп мистер Хайд, невероятният, но деспотичен бизнесмен Томас Едисън и неговият победен конкурент Никола Тесла. Единият патентова всичката енергия, която ползваме и до днес, а другият се опитва неуспешно да я подари на цялото човечество. Върхът на това противопоставяне е откритието на ядрения синтез, атомната бомба и атомните електроцентрали. Всъщност, това противопоставяне е повърхностно впечатление. Повечето изобретения, които навлизат в широка обществена употреба, са разработвани първо за военно-промишления комплекс, традиция спазвана от векове. Когато военно-промишленият комплекс се откаже от някои конкретни идеи и ги освободи, те нахлуват на пазара. Така се роди мобилният телефон. Кой знае какво ще ни чака, ако оцелеем като човечество. Други изобретения нямат абсолютно никакъв смисъл, освен удоволствието, което са доставили на авторите им по време на изобретяването им. На едно от челните места по подобни шантавии е това на американския писател-фантаст, основател на сциентологията Рон Хъбърд. Той конструира и използва през 1968 година Хъбърдовия електрометър, чрез който измерва болката, която изпитват доматите. Според него те крещят, когато биват разрязвани. Ние също, особено когато тъкмо си купим поредната версия на някоя машинка и се окаже, че вече е излезла следващата. Но най-важната инвенция всъщност май е любовта. Тя побеждава всичко, дори суетата и смъртта. Както пееше Ален Делон на Далида: ако ти не съществуваше, щях да те изобретя. Много хубав финал, изобщо прекрасни са текстовете на Веселин Тенев. Това всъщност, за което говорихме и ние, че позитивността и любовта във всичките й форми трябва да бъдат в дъното на всякаква форма на обожание, преклонение и така. Откъдето всъщност и тръгва идолопоклонничеството, от религиите. Която е за добро, по принцип. Мислех си и докато слушах неговия текст, и мислех и друго. Случва ли и защо всъщност се случва така, че понякога имаме идоли и кумири, без изобщо да знаем защо са такива? В България е пълно с такива примери. За да не обиждам някого, няма да влизам в конкретика, но ме разбирате какво имам предвид. Да. Защо се случва това? Масата повлича или... Аз мога да кажа преди тебе, и ти после ще го обясниш психологически явно. Мисля, че моралните ценности са направо сринати до минимум, опростачва се народа, за което сякаш е някаква диверсия, така не знам откъде идва, но все едно е поставено като цел да се случи.
За целта са вкарани, извинявай, че да не те засегна, но и медиите много влияят върху това, налагайки образи, които въобще са излезли от места, които трябва пак да се върнат и тия, които заслужават да излязат на големите сцени. Точно. И това не е само в музиката, въобще такъв модел на поведение, мачовски, нали, нощни клубове, ти знаеш точно, кой съм аз, каква кола имам, карам, така, ключа от колата на маста и GSM в последен модел и никаква друга ценност, опитвайки се да говори с него, не мога да кажа две изречения. Обаче той е велик, за него винаги са запазени кориците на най-лъскавите списания и така нататък. И хората четат. И просто 2-3 поколения вече са буквално облъчени и хвърляне на буклук от цялата работа. Да. Той, Цецо, малко негативно го представи. Не, аз съм абсолютно съгласна, за съжаление, с всичко, което казвам. Мисля, че не е чак толкова. Всяка група хора си има своите идоли. И всяко време си има своите идоли. Сега мисля, че се появяват и нов тип хора, които ни карат да си променим мисленето. И те също са пак новите идоли, мога да кажа. Кои са тези нов тип тези, хора? Които... примерно, които казах и преди, като Луис Хей, като Джон Кейхол, Дипак Чопра, значи хората, които ни карат да си променим мисленето, да започнем да гледаме по-позитивно на всичко, което се случва, да виждаме в проблемите възможности. Това имам предвид. Да, всичко това звучи абсолютно така, но това, което той имаше предвид, е по-скоро чисто в живота и в практиката какво се случва, което за съжаление... Във всяка група си има различни идоли, просто всеки живее в свой свят и вижда това, което според неговото подсъзнание вижда това. Да, но защо всеки трябва да живее в своя свят и всъщност да се изолира от общото, което, нали, е точно това, което го обясних? Той не, че се изолира, просто вижда света по свой начин. Ние никога няма да се предадем. Стремежа на човека винаги е към по-добро, към позитивно, в края на краща. Аз винаги съм убеден, че доброто побеждава не само на филмите, на тия неща. Просто стремежа на човека е такъв. Всичко, което ни облива, все пак ние ще имаме сили да го преодолеем. Но защо да е така, като може да бъде иначе? Винаги трябва да се мине през някакво чистилище, за да се стигне до светлината. Безкрайно ви благодаря, много ми беше интересно. Запазвам си правото да ви поканя отново в тази комбинация, да продължим темата, ако приемете, разбира се. И става все по-хубаво, да не забравя да кажа. Благодаря, хубав ден. Благодаря.